Държи добре. Така. Вима ги всичките. Ай, селен, добре. Марино, идете трите само. Не, не мъчим да реве. Ай, не пускайте. Айде, чакай! Няма нищо. Това как да го изключам? Ела да ви снимат. Ела да ви снимат. Ай, няма нищо. Ай, гледайте. Бабичката ще правим оператор. Да, много добре ви хващам вече. Не, не, така ми е по-удобно. Не, ма така ми е по-удобно, не ми е удобно така. Ай, готови? Дай. То свърши вече. Дай, дай, дай. Не, ми на мен така ми е по-удобно. Я гледайте към бебе. Ох, да, душичка. То. Ай, заглухна вече. Ай, бъде се печи в плата. Душичка малка. Да, бе, да. А, при вас не. Това не е масоверен. Аз си да се спорвя, бе. Някъв и не нас знаме. Няма, бе, две коли сме спокойни, бе. За повече две коли. Снима ли? Айде, спирам вече. Там преди да преди мога. Давай, снимай да нека. Айде се качи. О, този спа горкото се умори, да реве и да спа. Чакай да се спа вече. Той има спа. И то хрема. Аз това казах и аз бъде то хрема. И то. Гледам, не са, аз не можам да ръвам. Това е балончета. Айде. Може да не искат. Айде, само. Айде, пасе. Няма да ни. Да.